Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново се намираме в въпросното балканско село. Тук в този варник имаме 20 литра мляко, 10 литра крави и 10 литра овче мляко, което сме нагряли до 65 градуса под ниска пастеризация и сме го охладили до 35. В тази кофичка сме размесили кисело и прясно мляко от това, което е вътре, и ще сложим това за подкваса. Така. Пърпваме добре. И оставаме половин час да подейства подквасата от киселото мляко. Поддържаме температура от 33-35 градуса. Да ви представя другите продукти. Ще ни е необходима калциев двухлорид, мая за сирене и сол, по възможност не йодирана. Това са нещата, които ще са необходими. Току-що сложихме в 50 мл вода калциевия двухлорид разтворен и сега е време да сложим или така нареченото сиреще, което също в 50 мл вода на стайна температура сме разтворили. Разбъркваме хубаво отдолу нагоре. Така. И най-добре с чинията карваме вътре и задържаме да спре млякото да се движи. Това е много важно, за да може да се образува това, което искаме. Оставаме 30 минути да действа сирещето, като поддържаме температура 33-35 градуса. Измина половин час откакто сложихме сирещето да се потирва. Сега ще опитаме да видим какво се е получило. Вижте колко добре, дори се отделила сурватка. Остава да нарежем на големи парчета подсирената вече маса. Така, за разлика от кашкавала, аз сиренето го режа само в вертикал и оставаме 10-15 минути да започне да се отделя сурватката. Изминаха 10 минути, вече сиренината е готова. Тук сме сложили кълъп, в който има тензух, и започваме да сипваме в кълъп. И така, докато изгребем цялото сирене, след което ще натиснем малко пресата да се пресова и ще го пълним отново. Вижте какви големи парчета. Просто ще стане страхотно сирене. Имахме проблем с пресата за сиренето и затова го направихме в тази турбичка, която сега ще го извадим. Колкото се е пресовало толкова, и ще го сложим в вода да се осолява. Първата саламура, която трябва да се направи, може да бъде от вода и сол, и тя трябва да бъде около 18%. Плюс-минус без значение. Тук съм направил 9% сол и ще сложа сол в съда, в който ще сложим сиренето. Първо слагаме отдолу. Така. След което вадиме сиренето. Както ви казах, това сирене е смес от овче и кравен мляко. Страхотно. Даже ще дам да опита и оператора. Какво ще кажеш, оператора? Става ли? Много, много хубаво. И той го хареса. Така, след което слагаме малко сирене отгоре.
наливаме от саламурата в края по малко, така че сиренето да се покрие. Това е вече. Така ще се соли сиренето 24 часа, след което ще сменим саламурата с друга по-специална саламура. И така, скъпи приятели, изминаха 24 часа и първата силна саламура, в която имаше големи парчета сол, вече я отляхме. Сега в тази бутилка, която виждате, съм приготвил цвик, който е оставен 24 часа, дори малко повече, да вкисне, така да се каже, който съм му сложил сол и съм го направил на 5% саламура. Това ще бъде постоянната саламура, с която ще залея сиренето. За съжаление, както вече ви казах, се счупи пресата, сиренето се разтроши и е малко по-малки парчета, но е достатъчно вкусно, за да продължим филма. Това е най-добрият вариант да използвате суроватка или цвик, от който да направите саламура, с която да залеете сиренето. Това е най-добрият вариант. Може да направите само от вода и млечна киселина. Има различни варианти. Значи така, сиренето трябва да седи поне 40 дни, за да се стегне, да озрее и да бъде приятно за ядене. Ще се видим на дегустацията. Забравих, скъпи приятели, да спомена, че сиренето ще зрее при 10-12 градуса. Това е оптималната температура за зреене, след което ще го сложим в хладилника. Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Ето го нашето сирене, което получихме, смес от краве и овче мляко. Ще направя презентация по-рано, от времето, в което то ще бъде озряло. Значи няма още месец, но мисля вече е добро за консумация. И затова ще ви покажа какво се е получило. Ето по-малки бучки. Помните, че пресата се счупи и сиренето така се раздроби. Затова трябваше да го натисна по-силно и стана малко по-твърдо. Но вие, ако желаете, може колкото искате да си го притиснете, да ви бъде по-мекичко и по-сочно, така да го наречем. И сега вече може да отрежеме и да видим какво сме направили. Така, ето едно парченце. Ето второ. Изглежда обещаващо. Ето го виждате, нормално сирене. Няма големи шупли. Много добре се отчупва. Искам да ви кажа, че сиренето е без грешка. Страхотно. Аз го обичам малко по-безсолно. Много добре. Виждате, че няма нищо сложно. Всеки, който желае, може да си направи такова сирене. Сега е лятото. Има много зеленчуци, домати, краставици, чушки. С сирене много върви. Домашното сирене е много по-добро от това, което е в магазина. Затова ви съветвам да си направите. Ако имате някакви въпроси относно производство на сирене или кашкавал, пишете в коментарите, ще отговоря на всички. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!